са пили, балони надули от флакона, родителите да им погледнат само галерията на телефона. Изкачат клипове с други как лъхат на купона. По-добре компресиран въздух, точно като мозъка ви. Лухал съм, знае какво ми влиза в троба. Райския ви газ е синтетичен аналог. Винаги различни реакции определят потенциалния каталог. Дали никролог предлагат ми да спирам, че синтетика много консумирам. А то не да спра, да заменя зависимостта с друга. Благодаря ви за вашата услуга. При мен няма от време на време. Спра ли да се докопам до нещо, вече съм вътре. Употребата ми на хапчета, моите нощи и дни. Мефедрон, метадон, това е вашата тема голяма. Лекция от професори слушах, нищо не възприех. Който минал знае, не мога да те накара да спреш в това състояние. Хабене на енергия и емоция. Знам за моето добро всичко е изкривено. Бил си там, където ясно не вървиш по моя път. Прожектира си чувствата на вина, че сте в употреба, че изобщо не сте по-различно да рече от мене. Първо себе си погледни, признай си навиците, които трябва да промениш. И чак тогава лекция ви разправи.